ти, дворища премитам, изплялата луна се търколи в дерето. Над зидовете злият дух политна, на път към вечното убежище в небето. На дълга зима тиранично властна, токсичните дихания дъждът измива. От сълзите на мъката пораснала, над пластове забрава, затрептя коприва. И вятър млад край мен ще се разшета, коси ми ще разреше, фусти ще развее. Над смукли нощи месец ще ми свети и горголици вместо влъхви ще ми пеят. Езическа постеля ще изтупам, изгнили стари мисли ще сбера в купчина, да пламнат в огън лют и неподкупен, пречистена през пепелта им да премина.